Добър ден, ученици! В днешният урок по човекът и природата ще си припомним от миналата година основните органи в човешкото тяло. Ще затвърдим знанията си за процеса дишане и ще се запознаем с органите на дишането. Нека сега да си припомним от трети клас основните органи в човешкото тяло. Този орган как се нарича? Са белите дробове. Този? Сърце. Следващият? Това е стомахът. Този? Мозъкът. Браво. И последният са червата. Хайде сега да разберем колко време може да издържим без да дишаме. Истината е човек, че не може да издържи много дълго без да диша. Без да дишаме не можем да живеем. Хайде сега да направим едно упражнение, то се нарича балонче. Поставете ръцете си на корема и поемете дълбоко въздух през носа. Хайде сега пуснете въздуха бавно през устата. Точно така. Хайде още веднъж. Чувствате ли как коремът се разширява, когато вдишахте и се свива, когато издишахте? Да. Ето така работят белите дробове. Те поемат кислород от въздуха и го дават на тялото. После изхвърлят въглеродният диоксид. При вдишване въздухът влиза в тялото, а когато издишваме, тялото изпуска въздухът, който вече не ни трябва. Най-напред вдишаният въздух попада в носа. Ще пъти. Знаете ли, че в спокойно състояние възрастен човек вдишва и издишва 12-14 пъти в минута? Какво означава това? Някой сеща ли се? Това означава, че тялото си набавя достатъчно кислород без да се изморява. При движение дишането се ускорява, защото организмът има нужда от повече кислород. Сега запишете в тетрадките за работа в клас заглавието на днешният урок – Органи на дишането. Записахте ли? Добре. Хайде сега да отворим учебниците си на страница 122. Запишете първа точка – дишане. Дишането представлява жизнено важен процес за организма. Хората непрекъснато вдишват и издишват въздух. Без въздух човек не може да оцелее повече от няколко минути. Затова водолазите, които прекарват дълго време под вода, използват бутилки с въздух. На гърба си са носени тези бутилки. Чрез дишането в тялото ни постъпва кислорода, се отделя въглероден диоксид. Точно така. За да може това да се случи, работят заедно няколко органа. Запишете втора точка – органи на дишането. Кои органи участват в дишането? Първият орган е носната кухина, ето я. Вторият е дихателната тръба. И третият са белите дробове. Сега ще разгледаме всеки един по-отделно. Като подточка запишете носна кухина. Когато вдишваме, въздухът влиза през носа и преминава през носната кухина. Там той се пречиства от прах и микроби, затопля се и се увлажнява. Малките косъмчета и слузта в носа задържат прашинките и пазят тялото от болести. След това въздухът преминава в дихателната тръба. Запишете Б подточка дихателна тръба. Тя е като еластична тръбичка, която отвежда въздуха надолу към белите дробове. Както виждате в долния си край, тя се раздвоява и навлиза в белите дробове. Като В подточка напишете бели дробове. Белите дробове са основните органи на дишането. Те са чифтен орган, защото имаме два бели дроба – ляв и десен. Те се намират в гръдната кухина и са меки и гъбести. В тях дихателната тръба се разклонява.
на все по-тънки тръбички, които завършват с много наброй малки мехурчета. През техните тънки стени кислородът от вдишваният въздух попада в кръвта, която го пренася до всички части на тялото. Там кислорода участва в разграждането на хранителните вещества и освобождаването на енергията им. При тези процеси се отделя въглероден диоксид, т.е. когато, какво казахме? Издишваме. Въглеродният диоксид изминава обратния път по дихателните органи и излиза в околната среда. Тоест, хайде да проследим обратния път. Откъде тръгва въздухът? От белите дробове, минава през дихателната тръба, след това през носната кухина, носа и излиза навън. Упражнението, което изпълнихме преди малко, балонче, показа как белите дробове и дихателната тръба работят заедно, за да вкарат кислород в тялото. Както виждате на първото изображение, белите дробове изглеждат на пръв поглед еднакви, но ако ги разгледаме по-подробно, на схемата ще открием и някои различия. Забелязвате ли разликите? Да, има разлики. Какви са те? Точно така. Единият разделен на две части, а другият на три. Добре. Забелязахте ли ето тази вдлъбнатинка в единия бял дроб? Да. Сетихте ли се кой важен орган се намира там и заема тази вдлъбнатина? Ето го, точно така. Там се намира сърцето. Следващото упражнение, което ще направим, е да попълним текста, като използваме думите, които са написани отдолу. Те са кислород, въглероден диоксид, бели дробове, нос, издишваме, вдишваме. Хайде! Вие ще ми кажете коя думичка да попълня на празните места. Когато въздухът влиза през, когато вдишваме, точно така. Въздухът влиза през носа и достига до белите дробове. Точно така. Там тялото ни поема кислород, който е необходим за живота. Когато издишваме, от тялото се отделя какво? Въглероден диоксид. Браво! Така, сега погледнете към екрана и разгледайте изображенията. Аз ще ви посочвам определена снимка, а вие ще ми кажете дали е вредно или полезно това, което виждате. На първата снимка виждате цигара и дим, който излиза от нея. Според вас това вредно ли е? Да, разбира се, вредно е. Както знаем, димът какво прави? Замърсява белите ни дробове. На втората снимка виждате деца, може би са на вашата възраст, които са на разходка в гората. Това полезно ли е според вас? Да, така е, полезно е, защото в гората въздухът е какъв? Чист и свеж. На третата снимка е изобразено дишане през уста. Полезно ли е да дишаме през устата? Не, разбира се. Защото носът, къде казахме, че се пречиства? Къде казахме, че въздуха се пречиства? В носната кухина. Добре. На четвъртата снимка виждате изгаряне на отпадъци. Това според вас какво е? Вредно е, защото се отделят отровни газове. На петата снимка имаме различни спортисти, практикуващи различни видове спорт. Според вас спортът полезен ли е? Да, полезен е, защото какво прави? Укрепва белите дробове. И като за финално от това упражнение искам да ми кажете какво можем да направим, за да опазим дихателните си органи здрави. Да, да спортуваме, да се движим, да дишаме през носа, да се разхождаме сред природата, да не горим отпадъци, да не дишаме тютюнев дим. Браво! Справихте се отлично. Сега запишете трета точка – условия, при които дихателните органи работят най-добре. Как се чувствате вие, когато сте навън в парка или в гората? Добре. А как се чувствате, когато около вас има дим или прах? Кихате, кашляте, не можете да дишате, когато има пушек. Добре.
Значи по този начин вие усещате каква е разликата между чистият и замърсен въздух. Какво може да направи въздухът мръсен? Това са димът от колите, димът от комините на заводите, цигарения дим, изгарянето на боклуци. Какво усещате, когато въздухът е замърсен? Ами да, запушва ви се носът, кашляте, друго. Люти ви на очите от димът. Точно така, отлично. А как можем да се грижим за дихателните си органи? Ами, като излизаме сред природата, проветряваме стаите, това е много важно, да не стоим до хора, които пушат, да дишаме дълбоко, да спортуваме. Браво, ученици! Нашите бели дробове работят всеки миг. Те имат нужда от чист въздух, за да ни поддържат здрави и силни. Чистият въздух е богат на кислород. Помещенията, в които прекарваме дълго време, трябва често да се проветряват. Замърсения с прах или отровни вещества в въздух причинява заболявания на дихателните органи. Всеки от нас може да помогне, като пази природата чиста и се грижи за себе си. Вие сещате ли се, кои са най-честите заболявания на дихателните органи? Ами, това са кашлицата, хремата, болките в гърлото, грип, вирус. Точно така. Дихателните органи най-често заболяват от простуда. Когато някой дихателен орган заболее, се влошава и състоянието на останалите органи. Говоренето, кашлянето и смехът извършваме чрез изхвърлянето на съдържащия се в дробовете въздух. Хайде сега да обобщим. Защо трябва да дишаме през носа, а не през устата? Браво, ученици! Защото носът има важна задача да пречиства, затопля и увлажнява въздух. А защо през междучасието трябва да излизаме на двора? Хайде предположения. Ами да, дишате чист въздух, раздвижвате се, събирате енергия за следващите часове, играете и общувате помежду си с съучениците си. Кои са най-честите причини за заболяването на дихателните органи? Ами замърсеният въздух, казахме микробите, вирусите. Добре. В днешният урок си припомнихме най-важните органи в човешкото тяло. Белите дробове, сърцето, стомахът, мозъкът, червата. Говорихме за дишането като жизнено важен процес, за организма, при който вдишваме въздух, за да получим кислород и издишваме, за да изхвърлим въглероден диоксид. Научихме кои са органите на дишането – носна кухина, дихателна тръба, бели дробове. Коментирахме условията, при които дихателните органи работят най-добре. Чист и незамърсен въздух, проветряване на помещенията, в които прекарваме дълго време, опазване на природата чиста, грижа за себе си. Също така коментирахме и заболяванията на дихателните органи – кашлица, хрема, болки в гърлото, грип и вирус. За домашно остават задачите от учебната тетрадка на страница 67 органи на дишането. Следващият път ще затвърдим знанията си за дихателните органи и здравето, а вие вкъщи ще имате за задача да обсъдите с вашите родители замърсяването около дома ви, какви са вашите навици и как помагате на природата да се справи с замърсителите. Сега до края на часа ще ви раздам работни листи. Ще ви разделя на 4 групи по 4 и всяка група ще има и определена задача, която да изпълни. Записвате отгоре училището, класа, днешната дата, имената си. И първа група има за задача да изброи замърсителите на въздуха. Втора група има за задача да изброи начините, чрез които можем да опазим въздуха чист. Трета група има за задача да изброи навиците, които увреждат здравето и белите дробове. И последната група има да изброи здравословните начини на живот. Ако не успеете до края на часа, ще си го направите в междучасието и следващия час по човекът и природата ще го коментираме. Приятна работа!